Третата и последна част на Аурелион, Вечният баланс, носи символичното заглавие Демони. Трилогията е предназначена за читатели над 13 годишна възраст. Тя е послание на едни млади хора, които са започнали писането на книгата още като ученици в горните класове. Това е една много интересна трилогия, в която се говори за много реални неща, въпреки че е научна фантастика, въпреки че героите са елфи, кобалди, джуджета и хора. И планетата е далечна, малко като в Междузвездни войни в една далечна галактика, планетата Аурелион, обаче всъщност всичко, което там се случва и в политически план, и в социален, е напълно реално. И всъщност всичките тези магически неща са творчеството, изкуството, светлината, която Твореца получава и раздава на хората, докато твори и на хората, и на елфите, и на кобалдите. Общо взето цялата история се завърта около една магическа монета, която открадва едно малко елфче и всички тръгват покрай нея, покрай елфчето и по този начин се сприятеляват, после се разделят пътищата им и откриват много истини за своя свят, защо магията изчезва. Корицата на новото книжно издание е дело на Стефан Василев, който е и автор на всички корици на книги на Фантастичния клуб в Казанлък. Той е и един от неговите първи възпитаници, който в момента живее във Варна. Има голям интерес към книгата, за жалост, в по-големите градове. Премиерите в София минават много добре и ние точно за това правим по няколко премиери там на година и на тази книга и на другите, защото имаме общо 16 книги клуба. Ние мечтаяхме да се филмирахме каквото можахме със собствени средства, почти без средства, а сега и първа част сме си платили по проект. Участвахме, изкарахме средства и си платихме на преводач професионален да ни я преведе. Романът Аурелион, Вечният баланс е по идея на Дмитрий Милчев, който пък в момента работи и живее в Глазгоу. Заедно с романа за юноши представен бе и детският фантастичен роман Апокалипсис, чието автори са също възпитаници на клуб Светлини сред сенките. Автори на романа са 20 ученици на възраст между 7 и 16 години. По-голяма част от него е написана по време на детски лагер на Боровец. С премиерата на двете книги в изложбената зала на информационния център бе открита изложба на деца от школа Живопис към детския комплекс.